Здравейте, казвам се Николай Найденов и съм 3D Character Artist в GameLove България. Имам YouTube канал с над 30 000 сабскрайбъра, който показвам анатомия и всичко свързано с 3D характерите за игри. Предимно работя на ZBrush, Blender, Substance Painter. В GameLove съм от 14 години. Здравейте, аз съм Виктория Цуцуранова и в момента се занимавам професионално с 3D моделиране. Завърших ARK тази година. По принцип обичам да играя игри от малка, също така обичам и да рисувам и намерих професия, която да съчетава и двете неща. Реших, че трябва да се преквалифицирам в 3D и всъщност държах изпит в Camel, вътрешен изпит, направих 3D character и всъщност станах 3D character artist. Разбрах, че 3D моделирането е моята страст още през първата ми година в ARK, защото то съчетава прекрасно артистично и техничните познания. Харесва ми и това, че работата е много динамична, че постоянно има развитие в нея, постоянно има нови методи на работа и постоянно можеш да научаваш нови неща. В академията преподавам 3D Character Art, което е правене на персонажи, 3D персонажи от концепт. Работим с ZBrush и с Substance Painter, Blender. ARK Academy ми помогна не само да намеря своята страст, но също така ми помогна изключително много в развитието, като ми даде възможност да работя по различни проекти. Също така трябва да благодаря за целия фидбак от всички лектори, които имаме, защото без тях няма как да знаеш какво е наред и какво не е наред. За развитието на един 3D артист е изключително важно да работи, но е много полезно, когато имаш някой по-синьор от теб да дойде и да ти каже къде са ти грешките и как можеш да ги оправиш. 3D моделирането може да бъде разделено на две сфери. Едното е environment, другото е character. За игри говорим. Но и за филми, за всяка неща, то е environment и character. При character-ите е според мен е малко по-трудно, въпреки че аз работя character. Там трябва да знаеш анатомия. Ако не знаеш анатомия, няма как да станеш character artist. Анатомията се учи сравнително трудно. Човешка, животинска, не е толкова лесно, но е много-много забавно. А environment моделирането, там трябва просто да знаеш добре софтуера и да си добър като дизайнер, да имаш пространствено мислене и евентуално ако можеш да рисуваш и за двете неща е много добре. 2D бекграунда е изключително полезен при 3D моделирането. Винаги когато има някой, който е добър художник, после става доста добър 3D артист, ако реши да мине в тази сфера. Частта от 3D моделирането, в която аз се насочих, е моделиране на герои. Още от преди да реша, че искам да се занимавам с разработка на компютърни игри, изучавах биология и ми беше много интересно как работи човешкото тяло. Впоследствие, когато реших да уча разработка на компютърни игри, разбрах, че 3D моделирането е моята бъдеща професия. Много ми хареса това, че мога да съчетая знанията си по биология с артистичния си талант и всъщност да успявам да скулптурирам човешки тела, както и животински. 3D character моделирането, както и environment всъщност, включва първоначално изработване на висок полигонен модел в ZBrush, но самото изобретяване на характер за игра се случва първо в главите на дизайнерите, които измислят какъв трябва да бъде този персонаж. Той трябва да бъде, примерно, един голям рицар, черен, с така мръсна броня, или трябва да бъде едно малко бяло зайче, примерно, с чиста броня, да речем. И съответно, когато този характер бъде измислен, той се описва, прави се документ, който документ се дава на 2D артистите, художниците, концепт артистите. Те го хващат и започват да работят по скици. Правят много скици, много итерации, докато стигнат до нещо, което се харесва на всички. Събират се, обсъждат се и в крайна сметка разработват една скица, отделят и време, една седмица, две седмици, колкото е необходимо, докато тя стане готов концепт за 3D моделиране. Когато всичко е одобрено, всички катарами и коланчета по модела и оръжието и лицето му и изражението, всичко е одобрено вече, тогава идва при нас, при 3D артистите, които ни охващаме и започваме да си го моделираме. Съответно работим с 2D артиста и с арт лида, за да можем да постигнем тази прилика с концепта, след което вече когато го направим в ZBrush, имаме си хайполито, одобрено е нашето също, от всички страни сме го показали, одобрили са го лидовете, ние започваме да му правим нискополигонна версия и вече технически неща от там нататък, текстуриране и го даваме на texture артистите, които го завършват. Те от там нататък правят модела да изглежда супер полиран, готин в играта, след което той всъщност през това време вече го работят и аниматорите, които му слагат вътре кокали и започват да го раздвижват. Правят му анимация за умиране, анимация за удар, анимация за вървене, анимация за бягане, анимация за всичко, всякакви видове анимации. И съответно това си отнема някакво време и при тях, поне две седмици за един характер, след което характера вече с анимации, с финална текстура, изглеждащ перфектно,
го вкарва в играта дизайнерите, чрез кода и той си влиза и след това вече хората могат да го играят. ZBrush е програмата, която е стандарт за индустрията в тази област. С нея се правят всички чудовища и всякакви персонажи за киноиндустрията, за филми, за игри, за реклами. Абсолютно всичко се прави в ZBrush. Blender те първа навлиза и някои неща вече започват там да се правят, но все още ZBrush е стандарта и учим и преподаваме ZBrush предимно. Значи, когато подготвяме портфолио, като сме артистите, разбира се, сайта, в който най-вече би трябвало да си качим портфолиото, е ArtStation в момента поне. И когато си качим там портфолио, когато си качим там някаква рисунка, трябва да сме сигурни, че това е най-доброто, на което сме способни в момента. Често срещана грешка, когато правим портфолио, е да слагаме рисунки, които са от преди години, когато нивото ни вече е доста по-високо от тогава. Но хората, които гледат това портфолио и видят тези рисунки, те ще съдят за нашето текущо ниво по това, което видят в ArtStation или в портфолиото ни в момента. Ако имаме стари неща, които сме сложили, които не са на достатъчно добро ниво, те ще ни спъват всъщност в това. Така че по-добре да имате едно или две неща, но да са най-добрите възможни, които в момента може да направите, отколкото да имате 5, 10 или повече неща, просто за да има нещо там, те общо взето ще ви дърпат всъщност точно в обратната посока. Така че най-добрият вариант е просто да гледаш други артисти как моделират и как работят, за да можеш да взимаш по-малко от тяхния workflow и да можеш да комбинираш всичко, което ти харесва в своя собствен. В зависимост от своите умения, човек, когато започне в гейм индустрията като артист, 3D или 2D, той започва като стажант, евентуално, или джуниор. След това може да мине на нормален артист и накрая може да стане синьор, след което може дори да се развие като арт директор или лид. Когато искаме да бъдем артисти, каквито и да е 2D, 3D, няма значение, ние трябва по някакъв начин да научим всичко. Ако искаме да бъдем 3D character артисти, трябва да научим анатомия, трябва да научим софтуера. Тези всички неща може да ги научим и сами. Аз съм се обучавал предимно с туториал от интернет, с YouTube видеа най-вече. И от тук взимам едно, оттам взимам по-малко късчета информация, докато се обуча. Също и когато работиш в голяма компания, вече както аз имах тази възможност, тогава от колеги е по-лесно някакси с колегите. Един знае нещо, друг знае друго и по този начин получаваш някаква информация. Съответно, препоръчително е, ако искате наистина и сте сериозни за това, да се запишете в Арк Академията, защото там всичко ще ви се даде наготово, на куп, за така оптималното време. Според мен най-важните неща, които един 3D артист трябва да умее, да може да разпознава формата в пространството и да я пресъздава. Освен това, трябва да имаш много добро око за детайла, трябва да знаеш как нещо, което, примерно, е правено от човешка ръка, има своите несъвършенства и трябва да успееш да ги ловиш и да ги предадеш, за да може моделът ти да изглежда възможно най-реалистичен. Трябва да имаш солидни знания по животинска и човешка анатомия, ако искаш да се занимаваш с герои. То всъщност това е една доста добре платена работа в IT индустрията. Заплатите вървят между два пъти средната и 5 пъти средната за страната, може и повече, зависи колко е добър човек. Отделно може да си изкарвате и от фриленс, ако сте достатъчно добри. За да бъдете добри, трябва естествено да това да ви доставя удоволствие, за да може да вложите необходимото време. Парите не са най-важното, не трябва да се стремите към парите и заради парите да го правите, но парите наистина са добри. Трябва да го правите, защото го искате. Ако не го искате, просто няма смисъл да се захващате. Трябва да може да го пробвате и ако ви хареса да си положите, но идеята е, че трябва наистина да ви харесва да правите характери. Съветът ми към всички начинаещи 3D артисти е да се заредят с много търпение. Постоянно трябва да учите, трябва да работите, трябва да се опитвате. Нещата рядко се получават от първия път, понякога не се получават и от петия. Но просто не трябва да спирате да се опитвате. Това, което на мен най-много ми помага е да гледам други артисти как работят, защото научавам нови методи, по които мога да правя нещата, което ми дава по-голяма свобода в работата ми в последствие.